Представете си, че правите перфектната инвестиция. Купувате злато, цената скача до небето, правите състояние. И една сутрин се събуждате, за да разберете, че сте изгубили всичко. Това е кошмарът, който се случва в Китай. Гигантът за търговия с злато JWR Group се срина. Над 100 000 души загубиха спестяванията си. Говорим за 1,8 милиарда долара, които се изпариха за една нощ. Иронията е, че тези хора загубиха парите си, защото цената на златото скочи. JWR вземат парите им, но никога не купуват реално златото. Те просто залагат, че цената ще остане ниска. Когато цената на златото удари рекордни стойности, всички се опитват да изтеглят печалбите си едновременно, но трезорът се оказа празен. Най-лошото е, че това не е изолиран случай. В Китай капанът на измамите е нещо, от което обикновените хора не могат да избягат. Първо ги измамиха на китайската фондова борса. Сривът през 2016 година унищожи спестяванията на милиони. Хората намразиха акциите. След това дойде кризата с имотите. Всички вярваха, че бетонът е сигурен, но тогава рухна Evergrande, строителният гигант, на когото разчита се цялата страна. Когато балонът се спука, хората бяха принудени да плащат ипотеки за жилища, които никога няма да бъдат построени. Вместо дом, те получиха изоставени бетонни скелети и празни обещания. Когато имотите и акциите изпепелиха инвестициите на милиони хора, китайците се насочиха към златото и среброто с надеждата, че благородните метали ще предпазят спестяванията им от галопиращата инфлация. Но сега става ясно, че дори и това убежище не е безопасно. Защото в Китай, когато те измамят, не можеш да очакваш помощ от държавата. Хората в Китай бягат от една катастрофа, за да попаднат в друга. А системата ги наблюдава безучастно, докато потъват.